Rat Trap, следващия ход Mass Contender, който може да даде буквално почти всеки секрет от играта, но явно, но статистиката показва, че ще даде фризинг, мисля. Защото има най-много фризинг трапа, останали в дека на Ицака. Да, то, да, този старт на Shameless поне за сега не изглежда чак толкова впечатляващ. На Ицака старта не е. На Ицака старта изобщо не е лош. Би, той не е лош, но да се защитава. А този емоут беше излишен. Този емоут беше излишен, защото може да подскаже на Шейвес какъв е трапа. Тук къпър е доста зле. Трябва да тръгне в 4-1-то. Просто. Не съм сигурен колко му трябваше този снайп, но за сега този снайп убива Капгар. Да, следващия ход ще е отвратителен отново. Да. Следващия ход ще бъде от Унези. А не, той няма Conjurer's Calling в ръката си, Мейдж. Има, изтегли го. А, изтегли го, тук ще го изтегли. Ами ако не започне с Кадгар, т.е. ако не ми сплейне, не, няма да ми сплейне. Да. Това няма спиране. Наистина няма спиране. Компенсацията на Хънтър е 6-6, което за 2 мана изглежда добре, ама не е като за 5 мана 30 пава и 32 хелт на борда. Тук се ли казва? 23, 24, 25. Доста демидж. Вау. Просто вау, впечатлен съм. Не смятам, че тези две игри